ще бъде Ивета от тримата братя и златата ябълка. А как се наричали братята? Симона? Братята се наричали Боян, Деян и Делян. А кого победили? Нурсил? Те победили Ванята. Браво. А третата приказка? Моника? Третата приказка е от звънчето дзън-дзън. А какво можем да намира звънче? Жулени? Злато. А какво пише от намерената книга, Теодор? Златото е в труда. Ще я разкажа. А сега кой иска да разкаже тази чудна приказка? Тим? Звънчето дзън-дзън. Звънчето за звънчето дзън-дзън. Чудно звънче. Може да намира злато и злато. Злато не се обрат злато. Звънчето дзън-дзън. Звънчето Хайде, Симона, кажи стихотворение. Звънна рано телефона и разбуди ни дори. Пита Зора и Родена. Антон. Ивето. Покой. Клика, малката клинка, като племена. През дъжда премина с мокра пиринка, ава и стъстинка. Маргарита? Санца, акробате, меца, цеца, ефаркирка. Ние болни сме с бази, всеки пее смешно свирка, веселица както иска. Мама бътна, миле Боже, скоро на отървейте цирка. Ана Мария? Айде за букички. Айде. За букички. Часове прекрасни, песни, танци, дни и гори. Нека бъдем знаци, празничния светъл ден и на всички първолаци. Азбуката да дадем браво. България е моята родина. Как искам да сме мили за змени, тяхното златна ябълка градина, след други страни да е за мен. Браво! Имате други? Данилко. Чака Мурчо, чап. Той ми казва, бъди здрав. Аз ти Мурчо, чап. Той ми казва, бъди здрав. Гого. Чикирик. Две населени момчета, все от братчовата чета. Ето чика, а ето рик. Всеки има си природаче, хълът, чепа и чемик, а са букви от букварите. Браво! Чули, не дочули? Чули, касюли се прочули, че пресюли в полетите на чули балет. Как така полетите чули, ами стъпки не дочули, светни къмки, не полет, а в ръка се съвсет. Браво! Че не е започнал с главна буква и не е завършил на точка. Залепи. Да, служи е главно. Служи е там. Не чало. Не трябва да е сложно. Мария. Така. И точката служи в края. Мини, няма да падне. Няма да падне, има тикс. Айде си точката служи в края. Изречението има 4 думи. Чудесно, но и аз ви приготвих думи. Хайде да ги прочетем. А сега първата дума Алис. Първата дума е благодаря.
любов. Следващата. Симона, следващата дума е свобода. Джемлека, мама. Тошко, отечество. И последната. И последната дума, Библия, година. Чудесно, а разгледайте думите и кажете колко думи имат. Кои думи са с Кои думи имат едно и също значение? Симона, това са думите отечество и родина. Браво. Браво, а знаете ли защо точно тези думи съм ви подбрал? Защото това са най-често използваните думи в българския език. Най-често българинът казва благодаря. Чудесно се справихте. За награда картинки ще ви задам. Първо слушайте, после ръката си вдигнете. А сега първата гатанка. Тридете сестрици, сеят тънки чуден дан. Всяка помощ най-добре, умира да се бере. Що е то? Митко, това са буквите. Чудесно, а сега другата гатанка. Бяло поле с черни цеми. Ние от него умерем. Що е то? Бого? Книгата с черните букви. Чудесно! А сега давам думата на букварчето. Показахте, че вече сте грамотни. Ремете тази книжка на раздяла. Ти си златна, ти си умна, ти си книжки сладкодумна. Ти не шепнеш да се трудим, златно време да не губим. Да четем, да се учим, да в живота да се... Най-далечните места мога в миг да посетя, щом си имам към света тази шарена врата, тази чудна книга. Науката е слънце, книгата прозорец. Хубавата книга е искрен приятел. Когато ти омръзне, тя не ти се сърди, а когато и вярваш, тя не те роди. Книгата търси не буквата, аз мисъл. Златото се добива от земята, а знаят от книгата. Книгата е най-верният приятел на децата. Благодаря ви, деца, за хубавите думи, които казахте за книгите. Време е да се разделим. Мило букварче, днес ние с теб ще се разделим, но няма да забравим твоите мъдри съвети. Добра дума добро прави, два шмери веднъж реши, капка по капка вир става. Глада мечка горони играе, юнак без рана не може. Мой учителю люби, като весело видиш, макар че трябва да се размени. Ти разкри ми АБВ, тия чудни стъпалца към науката, където маме нейните слънца. Обаче, че другарче, на детските ни дни, за теб ще спомням до късни старини. Благодаря ви, деца. Или деца, безкрайно се радвам, че вече съм пива. Аз вярвам, че при вас ще разлиствате моите страници и ще полетите с моите крила по дългия път на познанието. И винаги помнете, че слънцето огнява глава, планини морета и всеки път на нашата земя, а книгата огнява сърцата и душите на главата, там където слънчевите лъчи не могат да проникнат. Ето е една книга под моите страници. Аз съм Четанка, веселушка, ваша най-любима дружка. Приказчици зная чудни, за петленца ранобудни, за лисана, за щурчето и за трактора в полето. Книжки харесва на дървото. Аз не съм обикновена книжка, наричам се Четанка. И защо да идвам с тебе на дървото? Защото вече си моя. Може и да съм твоя, а може и да не съм твоя. Как тъй? А можеш ли да четеш? Не мога. А можеш ли да пишеш? Не мога. А приказки обичаш ли? Обичам само просени зърна. Тогава не съм твоя книжка. Аз съм Четанка, веселушка, ваша най-любима дружка.
Можеш ли да пишеш? Не мога. А приказки обичаш ли? Обичам, обичам, я чета и кокошка. Тогава не съм твоя книжка. Аз съм читанка, веселушка, ваша най-любима дружка. Ох, на кого е тази хубава книжка? Аз не съм обикновена книжка, наричам се читанка. Аз ще отида само при този, който може да чете. Тогава моя. Аз вече съм грамотна, мога да чета и пиша. Да, твоя съм.